нището. Нямам търпение да взема това, което е в съндъка с съкровището. Е, според картата, трябва да завием наляво при... Спагети! Дайте видя това. Пикъл, това не е карта. Това е ресторанско меню. Така ли? Вкусно! Това е ужасно. Сега никога няма да намерим ключовете. Да питаме Пламъчко къде е намерил неговия. Какво? Аз исках този ключ. Е, може да постъпим по-пиратски, да продължим напред. Или мога да взема ключа от Пламъчко и съкровището ще е само за мен, Ау, пропуснах. Спокойно, Крашър. Не взе ключа, но пак взе нещо